Знаете ли какво ще правим днес? Повечето от вас знаят. Тези, които са абонирани за моя канал Jelly Belly Challenge. И не правя принципно чаленджи с Jelly Belly. Не. Всъщност, ние правим смешни видеа. В момента не съм с Бела, въпреки че тук що се разделихме. И обещах да снимам това видео, защото не ми остана време иначе. И на този телефон, в момента, в който се зареждам, ще чета въпросите и коментарите към мен и моя канал от Facebook. Нали? Да. Аз принципно, нали, не ги хейтвам повечето коментара, въпреки че мен ме хейтва. Добре. Първото е от pipi.do. За съжаление в момента не мога да го обработя и да го сложа, нали, ето тук отпред, да се вижда какво пише. Защото в момента не е мисъл компютъра, в който го обработвам. Там ми е качено това, с което го обработвам на флашката. Нали така да ви го обясня? Защото няма да разберете, ако ви го кажа другояче. Добре, оставям телефона тук. Първият въпрос от pipi.d. Защо тръгнахте да правите видеа? Пипи, аз мога да ти отговоря, че тръгнахме да правим видеа, защото най-вече винаги сме обичали да ги правим. Миналата година, когато правихме един канал, бла-бла-бла, това повече сигурно са го виждали, но правихме тъпи видеа и решихме да правим чаленджи. Принципно, знаеш, в моя канал, както повечето вие знаете, правиме чаленджи. Но на практика тези чаленджи, нали, са си... Например, Jelly Belly Challenge. Първите ни 6 видеа с Jelly Belly Challenge. Чакайте да оправя камерата, че нещо започна да се разваля. Така. Добре, съжалявам се. И да, принципно почнахме да правим видео, защото ни харесват и ги практикувам всеки ден. Аз обичам да правя видеа. Обичам да се занимавам с това. Не знам защо, но просто го обичам. Следващия въпрос е от Дания Камирова. Да, знам, това е страшно тъпо нещо. Пише: какво е Jelly Belly Challenge? Jelly Belly Challenge е едни бомбоните Jelly Belly, ако повечето от вас ги знаят, ако не, вие знаете, ето тук трябва да сложа едно такова на Jelly Belly, но, да, няма как, защото това, нали, знаете, флашката не е в нея, както и компютъра. Jelly Belly са бомбончета, бобчета, които са оригинални, скъпи, много хубави и с тях се правят чаленджи, като как да ви го обясня? Гадни бомбони и просто или са вкусни, или са гадни, в смисъл. Отдолу в описанието би трябвало да напиша: не, компютъра и флашката не са в мен. Защо? Нищо не може да се прави, нищо с обработваната флашка. Добре, че камерата и поставката поне са в мен. Добре. Също така, за тези чаленджи, ние най-вече, аз от всичките ми приятели първо открих за тия чаленджи, почнах първа да правя видеа за тях, най-вече. И най-много ме кефи, когато правя видеа за тях. Добре. За жалост, видеото трябва да е 6 минути и в момента няма възможност да го направя, нали, защото в момента е 4 минути и 54, и 55, и 56, и 57, и 58, и 59,
5 минути без една. Както не. Затова аз ще ви казвам чао, хора, и очаквайте следващото видео от мен. Това видео беше малко тъпо, но следващия път, когато съм сдела, долу в описанието ще ви напиша линк към другия ми канал следващия път, когато Бела си донесе нейния компютър, защото моя точно днес MacBook, нали, на Apple, тия MacBook-ите го щупих. Не, че го щупих, трябва софтуерът му се прецака. И Apple, нали знаете. Сега ще отида и ще видя таблетът ми. Как е? Ще опитам от тази камера да сваля видеото на таблетът ми и оттам да го обработя по-добре и да го кача. А ако не, нали знаете. Чао, хора!